Добро утро! Пътувам към язовир Студена този път, но не е там отправната точка. Отивам да взема един приятел, ваката, и ще ходим до язовир Калин, защото той не е ходил. Може би последният моторист, който не е ходил на язовир Калин. Там ходят с скутери, с пистови, с чопари. Само с тротинетки не съм виждал. Сигурно има. Той път е към Студена, който не минава през магистралата. Тук си е за... кът за мене. Та ще ходим към язовир Калин. Той не е ходил. Та ще му е кеф да го види. Мен също ще ми е кеф да го видя пак и да го заснеме с неговия дрон. Мисля, че станат готини клипове. Ако в това видео не видите кадри от дрон, значи някой орел го е отмъкнал. Та ваката живее тук в Студена, не тук, това май не е Студена, нямам представа. Минавам през някакво село успоредно на магистралата. Та ваката живее в Студена и е много голям пич. С него бяхме заедно в Дупница, като взимах БМВ-то, та ми помогна с избора. Та много голям пич. Пиджи. Та сега ще ходим да го разходим до Калин. Ей сега чак влизам в Студена. Студена пътя какъв е хубав. Веднага се прави разликата. Обаче днеска ще е голяма жегичка. Като падне скоростта под 80 и почва да ми става топло. Аз съм се разгърдил. Мале, много се забавих. Не много, ама 9:30, трябваше в 9 да се видим. Нещо се поуспах. Закъснял 30 минути за срещата, за щастие се разминах само с устно предупреждение и няколко палчинки. И така след бързо хапване, скоро хващаме пътя към язовир Калин, като преди това ще направим бърз детур до язовир Диканя. This nice young man went out to Moa to see if we could make a show. To Maroo-ra-ree. Отбелязал, малко по-напред сякаш ми се стори, че има повече неща, защото тук е... Искаш ли да мръдаме на там да видим какво има? Окей, добре. Където кажеш. A few moments later. Дърпи. Айде! Човек! Добре, имаме напредък някакъв. Само че трябва да го дигнем. О, не мога. Дай тук напред-назад малко ще стане. Вероятно. Да има малко чалендж. Типично в мой стил хванахме пътеката, която влиза право в езерото. С 2 маневри и малко мускули направихме обратен и се позиционирахме стратегически под изпичащото слънце. И докато лавях панорамите на Диканите, се замислих, че тази пътека хич нямаше да е лош вариант. След като събрахме дозата си витамин D до края на 3-месечието, решихме бързичко да се придвижим към язовир Дяково, където да намерим сянка и да пуснем нощния ястреб. He laid right down upon the ground and shot his eyes and looked around to Maroo-ra-ree. Тук хващаме един пряк път и съвсем скоро стигаме до язовира.
Машини! Спряхме за едно бързо кафенце с баничка и 2 часа по-късно се отправихме към Калин. Да, нищо, просто ако нещо има се нагласим, защото тук фащаме вече пътя за нагоре. Добре. Аз разкопчавам климатика до края. Да, драги зрители, това е отбивката за Калин. Ей, така изглежда. Това Ауди може да го видите тук, на отбивката. То не мърда, там стои. Добре. И палиме, значи. Що си на път направо? Здравейте! Как е, бро? Топ, нищо грам. Температурката, окей. Окей, да, в смисъл не е прегрява. Остави го да поработи. Да. Никакъв напън няма да се държи кондиция. Перката работи честичко, тя ми помага по-бързичко да се качва. Дърпаме нагоре. То аз нямам извор, че. Скоро стигаме Черволяк. Екстра. Да. Значи ние между другото с жената сме били малко преди Черволяк. Съдейки по това, защото тия всичките места ги минаха. Демек долу будката на охраната си минал. Отдавна бяхме на будката на охраната. Да, окей. Ние сме били малко преди Серпентина. Буквално, да. Което доста добре за двама човека. Да, Ево, че си успял да качиш двама души. Не съм я носил на гръб технически погледнете. Това е уморително, като караш бавно. Абе, екстра си е. Добре. Мразиме котисине. Добре, точно преди серпентините сме. И сега ще се отворят и бати гледките. Направо да ви паднат зъбите. Вау! Айде първия залови. Лошо си тук. О, тук е бая кално. Да. Навий си кръчолите. Яката работа. До тук качвал ли си? се? Не. Тук вече сме на ново. Щеше да го запомниш. Тук ще направим сюжет и кадри от мисията невъзможно. Просто ще е същото. Значи ваката ще се качи там, ще скочи с мотора, ще опъне парашут и точно е там ще кацне, където бяхме преди малко. И това ще го заснемем с дрон. Готов ли си? Ама разбира се. Окей. Почвам. Значи гледайте! Каскадата се получи успешно.
Летейки надолу, ваката спомена, че е забелязал да има сняг, но не му вярвам. Дръж! Добре, кацна. Приземихме се. Къде тръгна? А? Къде тръгна? Еми тук нямаше, не успях да... Не, казах да спреш тук. Може. Да те снимам как спираш до мене. Еми аз минах. Да видим дали има дейнче. Трябва да хвана. Той трябва да е на скорост. Скорост не? А? Не, скорост не има, мама. Защо не е на скорост? Не скорост е вече. Да, сложих го. Дигнат. Добре. Нещо тече ли? Добър ден! Добър ден. Малко се нацелих тук. Да го сложим да почине трябваше малко. Да. Трябваше да почине. Не. Мисля, че нямаме никакви щети, тъй че окей. Не. Ти добре ли си? Нямаш Да, щети? добре съм, споко. Мотора е в кондиция. Да, добре. Може би да го запалим, за да... Остави го малко, ще запали. Течностите съм се объркали. Ще запали, не се... Ама ще падне. Няма падне. Подпирал съм го с къл. Ето един камък. Да. Окей. Да видим. Резервуара. Резервуара го щибна, той по удара мен. Да, ама не се е спукал, което е добре. Краш тапате. Ама краш тапа, защото тя това е работата. Да, супер. Да. Няма драма. Малко кофти резервуара, ама... Стига бе. Ще го направиш. Това се оправя, не е нещо Да. драматично. А защо язовир Калин е толкова специален? Дали самият той е привлечения фактор, предизвикателството на пътя или самите гледки? Може би истината е в комбинацията от всичко това, плюс онова неописуемо чувство. Чувството да си над всичко. И може би точно това е истинската магия на това място. Способността му да ни върне към същността на това да си моторист. Да ни напомни, че най-великите пътешествия не се измерят в километри, а в приятелства, изковани на пътя и истории, които ще разказваме.
Ето го героя на деня пристига. Падна, но не се рани. А? Не, напротив, казвам, че си героя на карането. Така ли? И Хондата също. И тя Хондата е понесе, цяло чудо, че оцеля, тя да. понесе щети. Това Но важното е, че на тебе нищо ти няма. А, да, и лошчето. Стана спортно. бойни белези. Стана спортно. Ето ги героите на това каране. Сега ще ядеме мъфини. Защото не сме яли от примерно от 12 часа. Предлагам там да се спрем на това. Искаш? На канала ли? А? На канала. Страни де са. Не Що? в канала. Що? То не. Що да? По никое време, лека по лека отпрашваме към София. Позабавихме се горе на язовира, но там е много яко за снимки, бая снимки направихме. Кадри с дрона, работи, е много готино. Някак супер лежерно такова. Сега тъмън 8:15-20. По залез ще се прибираме. Да. Ще е много романтично. Така е, сега Може да караме един до друг и да се хванем за ръце. Да. Да застанем един до друг, да караме за ръце. Това ще е много епично, някой трябва да ни снима. Да. Така, потегляме.